Стотици граждани присъстваха на запалването на коледните светлини на площада в Пазарджик тази вечер. Програмата включваше концерт с участието на местни артисти в ролята на Дядо Коледа, Снежанка и Чучетата, както и изпълнение на формацията Трио Сопрано. Присъстващите, заедно с кмета на община Пазарджик Петър Кулински, отбориха от 10 до 1 в очакване на грейването на коледните светлини. Заедно с церемонията беше открит и коледният базар «Магия на площада», който ще продължи до 29 декември.